Здравейте на всички! На мини даунхил съм тук в Сливен. Прекрасно времето, ще си направя една малка тренировчица след вчерашното дълго каране. И ще бъде много интересно. Искам да кажа на всички, че този канал, който го правя в YouTube, не е само за това да се показвам как карам и се спускам по планините. Ами най-вече искам да запаля хората, които още не са започнали с... още като цяло с планината. Няма значение дали е планинско ездене, дали е нещо друго бягане и така нататък. Просто да стимулирам обич към планините. Така, започва спускането. Приятно гледане. Който иска да започне този спорт, нека да ми пише долу в коментарите. Аз ще му отговоря възможно най-скоро. Така, айде, започва се. Там. Хубаво скокче. Страхотно.